Ола, амигос! Днеска се пренасяме в Испания и ще готвиме едно от съкровищата на националната им кухня, а именно тортия. Да не се бърка с тортиля, това е в Мексико. Тортия, щелно лесно ястие, ще направим два вида. Тортия де патата, която е само яйца и картофи, и тортия де Хиспания, която е яйца, картофи и лук. Това е общо взето разликата между двете. На тортия де Хиспания ще сложим малко от наси, не толкова за вкус, колкото за текстура и цвят. Има една уловка обаче за приготвянето на това ястие. За приготвянето на тортия има специализирани тигани. Това общо взето са два еднакви тигана, които се закопчават. Аз естествено нямам такива, но имам това нещо. Това нещо се казва двоен тиган. Вървят по между 30 и 50 лева в Емак и представляват следното нещо. Два тигана еднакви, един е незалепващо покритие, другия е грил тиган и могат да се използват за задушаване. Аз обаче намерих предназначение да ги използвам и за тортия. Може да използвате два еднакви тигани да го преобърнете, но преобръщането крие голям риск и ще видите защо е така, като започнем да готвим ястието. Не се отказвайте от видеоклипа все още, вижте ястието до край. Без да губим повече време, пренасяме се на масата да направим заготовките за двете тортии. Това как ще е в множествено число? Тортия номер 1 и тортия номер 2. И после ще ги направим и двете на куп на котлоните. Готвим. Втори дубло. За тортия де патата използваме големи картофи, защото първият метод, който се предполага е, че с дълбоко пържене на картофи, нарязани на едри купчета. В моя случай ще се пробвам да са достатъчно едри да не минават през тази кошничка, защото в нея мисля да ги отсеждам, да си почиват. За тортия де Хиспания, която е с лук, ще използваме на четвърт месеци, полумесец, четвърт месец, сещате се, на тънко, защото в единия метод се предполага, че се използва дълбоко пържене, т.е. в пълно потапяне в голям съд с олио на висока температура. Във втория метод се предполага, че се използва плитко пържене в плитко олио. Това са един от трите различни метода на пържене. Третия е сотиране, което е в малко мазнина. Така, някога може и да направя обяснително видео за пърженето и всичките му варианти. И разбира се, ще използваме една и половина или две глави от този лук за тортия де Хиспания. Сега ще направим заготовки за двете тортии. След това ще ходим да ги направим на котлоните, но първото си е първо. Ще обелим тези картофи, ще ги нарежем на купчета за тортия де патата. Между другото, в рецептата, която казваше на четвърт месец са нарязани картофите, се твърдеше, че трябва да са пресни картофи, това са такива. И другото, което се твърдеше, че трябва единия картоф да се равнява на едно яйце от пропорцията на тортията. Аз ще ги правя с 5 яйца, следователно ни трябваха 5 картофа. Но единственият картоф, който е с пропорцията на нашите яйца, е този. Другите са доста по-манички. Затова съм взел общо 8. Надявам се да не прецакам нещата. Общо взето двете... Тази дума няма множествено число. Тортия 1 и тортия 2 ще бъдат направени с общо 10 яйца, което значи ще слагам по 5 на чиния. Сега си белиме едрите картофи. Към 2 много едри картофа, защото искам перфектни купчета, които ще пържа в дълбоко олио. Дълбоко пържене, ще кажа някои неща и за това, когато стигна до там. Подсушавам си картофчетата, не искам да има много вода при дълбокото пържене. Мисля, че нещо такова ще ни свърши идеална работа. Целта е да не минавам през мрежата, докато се отсежда. Картофа за тортия де патата е готов. Заемаме се с картофа за тортия де Хиспания. Както казах, тук искаме тънки полумесеци, защото ще пържим в плитко олио, искаме да сме сигурни, че няма да хрупат докато стигнат до тортията. Горе-долу, това е дебелината и големината.
Започваме лука. При него мисля нещата да са по абсолютно същия начин. Това ми е чинията за буклук, защото отскоро имаме компост. Нарязваме на половина, белиме и на четвърт месеци. Колкото може по-натънко. Защото, както казах, в плитко олио ще ги пържиме нещата и искам да станат, да са сготвени, не искам да хрупат в тортията. Също така мисля, че една глава лук ще е напълно достатъчна. Така, имаме компонентите за тортия де Хиспания. Това, което искам да добавя, защото така ми се струва изключително скучно, тортията се подправя само с сол и черен пипер. Това, което искам да добавя от себе си, ще бъде една връзка магнаносна, ситно скълцана и ще я сложа директно в яйцата. Повече за цвят и текстура. Мисля си, че след приготвянето няма да даде кой знае каква разлика в вкуса. Добре, цяла връзка може би ще е много. Това мисля, че ще е напълно достатъчно. Няма да се престараваме и с скълцването. Това е напълно достатъчно. Третия компонент за тортия де Хиспания. Премествам си нещата полека към котлоните. Имаме два съда. Съд номер 1 за едната тортиля, съд номер 2 е за другата. В него ще сбджуркаме по 5 яйца. Като няма да бързаме да ги подправяме, на финала ще ги подправиме. Време е да ги набием яйцата. Помнете, ако не удряте дъното, не ги биете достатъчно добре. Не казвам да сте насилници, просто казвам да ги умешате като хората. Така, яйцата са ни пребити. И в това няма нищо насилствено. Пренасяме се на котлоните. Само да кажа, трябва да имате големи съдове, защото след като свършиме пърженето с картофи, ще ги сипеме в яйцата, ще ги овкусиме и тогава ще ги сипеме в тигана, който ще използваме за да направим нашите тортии. Тази дума няма множествено число. Тортия де Хиспания, тортия де патата. Или обратно. Така. Първо правило на дълбоко пържене. Не наливайте повече от 50% от съда с мазнина. В момента ползвам най-бебешката си касеролка, защото не искам да съсипвам 150 литра олио за дълбоко пържене. Имам специален съд за това, но може би ще го използвам за мезета за бира. Ако продължавате да се абонирате и да гледате топ мезета за ракия. Не надвишавайте олио, защото когато спуснете каквото и да е вътре, олиото ще се разшири и ще се надигне. И когато имате газов котлон отдолу, олиото е запалимо и създаваме опасна ситуация. Другото нещо, което трябва да знаете, че не трябва да държите течности, като например вода наоколо, защото мазнините и водата не се разбират доста добре, така че пийте вода след като си изпържите нещата, моля. Другото нещо, което трябва да знаете, е да поддържате температурата на мазнината. В моя случай имам един термометър, който струва буквално 6 лева. Не е кой знае какво. Повярвайте ми, ще ви върши много страхотна работа в кухнята. За какво ли не, като например, когато печете джуланче и търсите вътрешната температура в фурната, или за пиленце цяло на фурна, или за перфектната пържола, когато я изпичаме на грил тиган или на плосък тиган. Има много приложения, заслужава си, общо взето като ножа и като рендето е. Вземете си, не губите нищо. Станах продавач на тигани и на термометри в това видео, макар и да вървих. Запалвам котлона и го оставям на по-минималната температура. Като сега, докато се загрява олиото, ще следа постоянно температурата. Така, поправка, идеалната температура, сега си проверих, е между 180 и 200 градуса. Проверяваме. Така, вече сме на 180
и пускаме първия картоф. Какво ви казах за разширяването? Проверявайте температурата докато пържите, защото след като сложите студен зеленчук, обикновено спада. Изглежда пипкаво, но повярвайте ми, резултата ще си заслужава повече, отколкото един фритюрник би ви го приготвил. Пържите до златисто кафяво, виждате, че доста бързо, когато температурата на олиото е правилна, нещата се получават. Ха-ха! Здравей, момче! В момента зад мен има цяла гвардия и сина ми и жена ми са около мен. Солите картофите докато са горещи. Защо? Някой може ли да каже? Защото солта ще отскочи от тях, ако са изтинали. Процесът на дълбоко пържене може да бъде плашещ, но когато му свикнете, повярвайте ми, ще искате да пържите всичко. Общо взето това е химична реакция. Много скоростно изпаряване на въздух и вода от зеленчука. Така, вадим последна партида. Ако забелязвате, не са кафяви. Трябва да станат златисто кафяви, за да сме сигурни, че са готови. Осоляваме. Оставаме ги да починат 2-3 минути. След това ги прекарваме втори път, докато ги направим златисто кафяви. Това не съм го измислил аз. Французите така правят прословутите френч фрайс, пържени картофки. На 2 пъти за допълнителна хрупкавост. Така, починаха си, този път дигнах температурата на 190 градуса, не искам да минава 200, за да не ми подпушат и започвам на втори дубъл. Този път печа до златисто кафяво, пържа по-точно. Горе-долу по 2 минути на партида, предполагам, сега ще видим. Ето го финалния резултат. Златисто кафяво. Така. Нашите картофки за тортия де патата са готови. Спираме клончето. Оставяме мазнинката ни да се охлажда. Оставяме картофките да си починат, да се отцедят от мазнината. Може малко да ги изтръскаме. Когато поистинат малко, ще започнем готвенето на картофките за тортия де Хиспания в този съд и ще използваме малко от мазнината от този, ако се наложи. Около 3 минутки. Ето го въпросния загар. Ще ги извадя от този съд, ще ги сложа в кошницата, но първо ще спра котлона и ще ги оставя да се отцеждат в този съд. Ще ги осоля задължително. И ще ги оставя да почиват. А докато си почиват, ще направим тортиля де патата. Не забравяйте, че този микс от картофи и лука е за тортиля де Хиспания. Защото сме еко. Осоляваме, изтръскваме и оставяме да се отцеждат в мазнината. Дойде момента да сгорбуиме първата тортия, а именно тортия де патата. Котлон 1 е на макс. Котлон 2 го намаляваме на минимума. Взимаме нашия разглъбяем тиган. Слагаме тиган номер 1, така че да не ни пречи някакси на слабия котлон. Тиган номер 2. С уребрената част, първо уребрената част, ако ползвате такъв тиган, ако ползвате тиган за тортилия, сигурно сте видяли на снимките, които ще монтирам в клипа. Той е с 2 равни части, незалепващи. Сега какво ще направим? Още преди да са загряли тиганите, естествено еко, ще използваме мазнината. Съвсем леко ще намазниме повърхностите на двата тигана. Те са незалепващи, но е хубаво да има малко мазнинка. Ако искате повече вкус, спокойно може да ползвате зехтина,
зехтин. Аз предпочитам да не хабя допълнителни мазнини, защото и без друго рецептите изискват доста. Спокойно може да си направите една от двете рецепти съвсем малко мазнина, като за соте. Така, тук искаме тигана да е много леко топъл за преобръщането. Този го искаме да е подпушил от жега. Взимаме нашите отпочинали картофи, кубираните, изпържените в дълбокото олио, за тортиля де патата и ги слагаме директно в нашия микс от 5 яйца. Умесваме ги хубаво, докато тигана ни загрява. Добавяме още малко сол. Не забравяйте, че тия картофи ги солихме няколко пъти. По желание може малко млян черен пипер. Тук спазвам абсолютната оригинална рецепта и начина и на приготвяне. Тук няма как да измерим с термометъра. Най-доброто решение е ръката. Тая мазнина няма да ни трябва повече. Микса го изсипваме в тигана. Леко подравняваме картофките, така че да са потънали в яйцето, доколкото е възможно. От време на време проверявайте крайчетата дали се отлепят. Ако започнат да се отлепят свободно, значи сте готови за обръщане. Виждате по крайчетата пушека започна да се показва, не знам дали се вижда на камерата. Следователно е време да обръщаме. Сега с моя тиган правиме сглобката. Те имат механична сглобка. Затваряме и въртим по най-бързия начин. Веднага отваряме. Оставяме другата част да загрява, защото ще я ползваме с другата тортиля, но ако правите само една, не е нужно. Това ще е долната част на тортилята. Умишлено исках да започна от грилованата част на тигана, за да може това да е долната част на тортилята. Защото сега, след като се запече от другата страна, това ще го обърна на дъската за рязане и ще го сервирам в чинията. А междувременно, като я обърнете, искате да притъпчете с шпателка леко ръбчетата, така че да докарате една форма като напитка. Защото в кръглите тигани горе-долу тортията така изглежда. Кръглите тигани, които са специализирани за тортия. 2 минутки точно отне. Не знам дали е готова, ще рискувам. Взимате достатъчно голяма дъска за рязане, притискате върху тигана, обръщате, изчаквате да се отлепи и ето го. Финалният резултат, това после ще го сервираме в чинията и ще го нарежем. Правиме рокадата, обръщаме грил тигана да загрява, слагаме този да поддържа температура. Мазнината, която сме ползвали вече, тортия де Хиспания. Ето я смес номер 2. Преди всичко искам да си сложа магданосчето, за да е в микса от яйцата. И представете си този зелен цвят, който ще се добави в самата тортия, като я направиме готова, изготвена. Ето го нашето миксче, което е изцедено, отпочинало, осолено. Размесваме хубаво. Както виждате, тук сместа е доста по-колоритна. Както виждате, тиганчето ни подпуши, иначе е супер горещо и готово за запържване. Умесваме си хубаво сместа. Отклонението от оригиналната рецепта е червения пипер и магданоса. Всичко останало е абсолютно по оригинална рецепта. Сипваме си цялата смес. Трябва да работим бързо тук. Разпределяме, защото тигана ни е много загрял. Картофките, всичко да е насякъде и равномерно. Потънало в яйце.
Този път тигана е много загрял, ще изчакам само 3 минути преди да обърна. Не искам да се получи загара, който се получи при предната. Въпреки че той е останал от долната страна, все пак поне едната да направим напълно перфекционално. Перфектно. Супер перфектно. Добре, минаха 2 минути и половина, затова ще рискувам и ще я обърна в състоянието, в което е. Заглавям тиганчето. Този котлон не ни трябва вече. Правим бързо завъртане. Изчакайте да чуете туп. Хоп. И тази я поизгорихме, което значи, че трябва да свалим по-рано. Това няма значение. Изглежда повече от перфектно. Уханието просто не мога да ви го опиша. Пак с шпателката полека загъваме ръбчетата, за да стане въпросния ръб като на пита, като на хлебче. Побутвате лекичко така навътре. Тя сама ще придобие форма. 1 минута мина. Време е да я изкараме на дъска за рязане, за да мога да я сервираме. Взимате големо гъза дъска, обръщате, изчаквате да тупне. И ето я. Тортия де Хиспания. Вижте текстурата и цвета. А това, като го разрежеме, ще изглежда 5 пъти по-прекрасно. Нашите 2 тортия. Най-накрая се научих, че това нещо няма множествено число. Тортия де патата, тортия де Хиспания. Вижте цвета заради магданоса. Вижте текстурата. Сега ви чувам как крещите с какво се сервира това нещо, как се яде. Отговорът е с пресен градински розов домат. Първо ще разрежа пататата, де патата. Ето резултата. Идва ред на де Хиспанията. Както виждате, прехвърлям я цяла без никакви проблеми, защото вече се е поохладила, но все още е топла. Искам да нарежа де Хиспанията като торта, да стане като кейк. Ето я нашата де Хиспания. Остана да ги гарнираме. Ще му сложим само и единствено сол и зехтин. Extra Virgin Olive Oil, както казва Акис, ако не сте гледали Акис. Английският му канал, той е приятел на Джейми Оливър. Какво правите? Отивайте. Много е добър. И това са нашите тортилки, гарнирани и сервирани. Сега идва ред да тестваме великата испанска кухня. Изключително много я уважавам, защото много от нещата са постни, много от нещата се готвят по здравословен начин, много от нещата са близки до нашите продукти и е изключително вкусно. Като цяло средиземноморската кухня започна да ми става изключително любима. Първо тестваме оригинала, който стана доста по-чънки. Тортия де патата. Изключително вкусно. Картофите са загубили хрупкавината си, което прави френското пържене изключително безмислено. Но пък самата тортия е доста по-дебела и изглежда доста по-апетитна. Да опитаме сега другия традиционен начин, защото при проучването на тази рецепта и двата начина на приготвяне, които направих тази вечер, са 50 на 50 като твърдение, че това е традиционният начин. Така че ако някой е живял в Испания, да ми пише в коментарите, да ми каже къде греша или къде не греша. Това е тортилия де Хиспания с малко магданосче за текстурка от мен. Малко червен пипер, който някак си се загуби, може би,
Аз, както съм фен на лютото, ако сложиме сухо чили, ще стане перфектна текстура и ще добави към вкуса, защото аз обичам люто във всичко. Но да опитаме. Това печели. Това печели стократно. Картофите са много по-финни. Чакай, искам да го разчупя. Картофите са, вижте колко финни са станали. Хем имат коричка, хем са станали като варени. Хем мъгдановчето придава цвят, хем придава много лек мирис. И текстура. Вярно, че нямаме дебелината, но може би, ако нарежем картофите по начина на тортиля де патата и приготвим на плитко пържене с често разбъркване и с това овкусяване, ще получим по-доброто чудовище или по-добрия мутант от двете рецепти. Но това е по-добро. И със сигурност е по-икономично, защото много по-малко олио. Най-хубавото на тази рецепта е, че това нещо го прибирате в хладилника. Може да се яде и студено и може да се яде на обед, закуска, вечеря. Брънч. Когато ви душа сака. Когато пожелаете, вадите и папката. Изключително вкусно ястие. И така, това бяха нашите тортии. Така и не се научих, че няма множествено число на тази дума. Тортия де Испания, тортия де патата от Испания право. След Цвятко готви, следва Пепи мие. Ако искате да спестите на Пепи да мие, пратете Садомиална веднага. Ако не, абонирайте се масово, споделяйте масово, харесвайте масово и коментирайте масово, за да покажете на Пепи, а и на мене, че има файда да продължаваме и снимаме тия клипове. И не забравяйте, че тренд серията мезета, топ мезета, ще продължи скоро с мезета за узо. Не го пропускайте. Ако не искате да не го пропускате, трябва и камбанката да натиснете. И се чувствам като продавач на тигани, продавач на кухненски термометри и като просяк за абонаменти, което не е хубаво. Така че мисля, че е крайно време да ходим да папкаме и да си лягаме, а вие да си изготвите тортия. Лека вечер, ден, сутрин, каквото, където и да сте по време на денонощието.